Какво ден продължава, уважаеми зрители? Деян Дечев от БСП трябва да е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Дечев. Надявам се да ме чувате. Чуваме се. Добър ден на вас, на вашите зрители. Здравейте. Първо, да попитам. Иска ли БСП третия мандат? БСП е готова за третия мандат. Ако го получи, разбира се, в правомощията на президента е да прецени на кой да бъде връчен така важния вече и все по-актуален трети мандат, който се очертава да бъде последната възможност за формиране на правителството в 50-то Народно събрание. Неколкократно сме заявявали, че ние имаме готовност, за да покажем как наистина се водят истински разговори за съставяне на правителство, а не бутафорията, която ни беше представена до сега. Добре. Тоест, вие сте готови да вземете третия мандат и какво? Да започнете преговори. Така ли да разбирам? Имаме готовност и да свикаме нашия национален съвет, да така очертаем разговорите, които ще водим по политики, по национални приоритети за едно пробългарско правителство, което в това безвреме е така изключително важно да го има. Ще направим всички усилия и, пак казвам, ще покажем как се водят национално отговорни разговори с всички представени партии от 50-то Народно събрание. Извинявайте, че така реагирам, обаче почват все повече политическите думи и изразни средства като думи и словосъчетания да звучат като в същинска предизборна кампания. Затова реагирам, за което лично се извинявам на вас, не от неуважение. Просто наистина вече толкова много мирише на избори в политическата риторика. Кажете ми конкретно с кого ще преговаряте. Извън политическата риторика за предизборна кампания, в която очевидно се намираме неформално вече. Мисля, че заявих достатъчно ясно, че ние ще разговаряме с всички по политики, които са важни за нас. Ами ще разговаряме с тия партии, които са представени в 50-то Народно събрание и от които може да зависи излъчването на правителството. Няма как да разговаряме с партии, които не са представени. Не, аз питам. Мисля, че технологията ясно е ясна. Ясно е и е хубаво да се знае, в крайна сметка, от избирателя. Говорите с всички, каните всички на разговори. Кои са политиките, от които няма да отстъпите? Тоест, ако говорите с всички, едва ли с всички ще бъдете съгласни да управлявате, защото ще имате разминавания по политиките, вижданията за управление. Вероятно, така си мисля аз. От какво няма да отстъпите конкретно? Вижте, по този въпрос нашата позиция от самото начало беше наистина много ясна. Ако сложим предварително няколко ограничителни или червени линии, това означава предварително този мандат да бъде обречен. Партиите, които имаха възможност преди нас, направиха точно това, може би с наистина ясното съзнание, че точно това ще се случи. Важното е да направим разговори, да видим кои са допирните точки, защото в тази ситуация и с това, което се случва на фона на лявото обединение, БСП показа, че единствената партия, която може да събира и обединява в този момент. Така че нека първо да видим около какво може да се обединим, преди да търсим разделителните линии. Тоест, да разбирам, че ще търсите обединяващото, но не и разделителните линии. Например, ще може да управлявате с ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС, въпреки че те подкрепят България да въоръжава и финансово да подкрепя Украина в войната, която води Русия там. Нашата позиция по отношение на предоставянето на помощ на Украина също е кристално ясна. И тук искам да заявя, че ние ще търсим подкрепа по няколко важни за страната политики, пробългарски политики. И тогава ще видим коя партия застава за тези политики. Кои са тези политики, кажете ми тогава? Няколко са националните приоритета. Те са ясни на всички. Нали? Шенген, плана за възстановяване. Ето, изброявам ви две, които с един времеви хоризонт са напълно постижими. Но това зависи от политическата воля на партиите в 50-то Народно събрание. Тези два приоритета ги казват и споделят абсолютно всички формации, между другото, в Народното събрание 50-то поред. Така че тук няма да имате проблем. Затова ви питам, оттам насетне разделителните линии ще ви попречат ли или напротив ще се обединявате и ще оставяте така в периферията различията по отношение на геополитическата ориентация? Най-важното в момента е да не говорим за Украина, да говорим за България. Ако може да сформираме едно пробългарско правителство, да положим усилия, значи сме свършили работа. Ако не можем, нека българският избирател да е наясно какви са причините за това. Може би не ме разбирате, затова ще задам по различен начин въпроса. Пробългарско правителство с пробългарски приоритети и политики, национални за всеки един българин и така нататък, ясно. Обаче България е член на НАТО и на Европейския съюз. В този
този смисъл България като държава би следвало да заема позиция. И когато България заема позиция да подкрепя Украйна, при вас нещата изглеждат по различен начин, това може да породи някакъв конфликт и разделение. Затова толкова съм се запънала във въпроса ви, във въпроса ми, да ви попитам, няма ли това да е пречка за обединение с другите формации, въпреки останалите вътрешно приоритетни теми? Мисля, че България направи предостатъчно за Украйна. И ако говорим за някакъв времеви хоризонт, в който да се свършат тези неща, за които говорихме с вас малко по-рано, помощта за Украйна може да почака. Трябва да помислим първо за България. Добре, ако мандата обаче отиде в някоя друга политическа формация, не в вас, вие ще участвате ли в разговори, ако ви поканят? Каквито, откъдето и да било? Без да се фокусирам. Дали е Има такъв народ, дали е Възраждане? Процедурата при нас пак е ясна. Бяхме заявили, че няма да участваме в разговори за първия и втория мандат. За третия мандат, разбира се, ще свикаме нашия национален съвет и той ще вземе решение, но имаме готовност да участваме в разговори, пак казвам, по политики, които изборихме по-горе. Добре. Доколкото разбирам, сега в пленарната зала на финал сме на нашия разговор, се разглежда актуализация на бюджета за тази година. Нали не греша? Не, не грешите. Това касае проектите на общини, които са изключително важни за всяка една българска община. Добре. Благодаря ви много, господин Дечев. Контролно исках да сверя моята информация според дневния ред, който наблюдавам тук в сайта на Народното събрание, защото сега, уважаеми зрители, ще погледнем към пленарната зала за момент, до